Такъв голем магазин, всичко затворено, опасно с ленти. Тук е детската площадка също. Оня ден, като прехвърлях багажуците и всичко на място. Навигации, кабели, но не точно на място да има. Бях събрал всичко по турбите, го бях изръгал. Обаче, това, което забравих, е да взема водата. И сега на бензиновата станция, ай тук, дето е за автобусите, ай това нещо, това е за колите тук, ай тук, дето съм се изтупал аз, за автобусите, там дето зареждат камионите, тук дето зареждат колите, и ето където е за автобусите. Викам, аз ли няма да спръвя? Къде е смисъл? Там нямаше място, защото е фрашкано. Тук за колите не става, тук няма как да го набутаме. Трябваше отида е чак там. И аз викам, мързи ме. Ел къде е магазинеро. И ел, две бутилчета за 2,60. И аз го изтупах е тук. На място за актовите буси. Викам, вау, къде ще се мутам аз? Хова чак там на паркинга. Удри бай веселина тук и... И тъй като си забравя водата, следващия път да си я носиш. Да си я вземаш, да си вика, от багажника. Още един бързако Ханс след мен реши да се набута тук при автобусите. Явно и него го мързи много така да ходи. А, видим сега. Или пък и заради от апак. Не. Явно той решил и той ще спре го. И той е от отворените. Така. Аз ще тръгнах насам. Да се бъв в главата простата. Тига път ти си мянкал, е. А тук да спра да сложа шишетата така, че да ги отдуха печката да се стоплят. Че иначе ще е тегало. О, е сега, дето идва зад мене, мога да се фане за палците този път. Я, сега светнеме. Ау, семъчките ли се разлях? Лоша работа. Лоша работа, лоша, лоша. Така, това тука. Ага, това тук ще дойде. Ето затова не ги обичам тия килимчета. Колко да ги чиста се набива такова. Всеки ден трябва да се чисти това нещо. Вече най-вероятно и това нещо ще го махна. Е, една шепа семъчки отиде. Една шепа семъчки. Това е поне 15 минути. Ай, сега ще го изхвърлям. Защото пък, като чистих тук, то не е една беля, да е. Взема го набия това в пик. Го сложа. Това е като чистих. Той беше чист камион общо взето. Обаче съм бил прахоляк и не мога да разбера са тия. Духали ли са го, не са ли го духали? Може и прахоляка е от това да са качали с смърсните обувки и те като са изсъхвали, защото е имало кал по тях, и като са изсъхвали всичко това останало и се набил е в една стелка. Мекичката той тук е сложил така. Мека стелка. Ей, тук има мекичка върху гумената, ама беше толкова много пепелива. Все едно, че бувам килима на село. С буалкета. Знаете ли какво е буалкя? Викат бухалка. Буалкя. Или топалкя. Не топалка, а топалкя. Абе да го турим на лелката и семка баш. Ето се видел, че после ще му удара едно. Кажа, ще му удара едно духане. Ще стане смешка. Определено трябва да ги то намествам и да доизмисля места за всичките тия работи. Айде осветлението. Оп. И да полажам, защото его километри, 260 км. Ей малко. Той. Добре. Никой. На никой сме. Айде. Щом сме на никой, да плаждаме. Айде са с хаговите гени. А де? А то на автомат не ще.
А, има разлика с хайловите гени. С хайловите гейове. Дижоново не е лошо, като паркинг, е тоя. Ама тук баш гората, посред нощта. Тоест, това е паркоместата като цяло са лекичко празни. Не, че няма осветление да има. Его какво е. Празно, оттам имаше няколко празни места, тук има празни места. А пък другите, които са близо до Кенефа, яда един са. А, и тук има празни места, е, и какво? Да, и тук, да. Нормално неща и там. Теп са се заредили там в Риговци. Както и да е. Аз да натискам, защото возиме чака, па после трябва да се връщам. А утре... Утре... Само секунда. Днеска трябва да е вторник, между другото. А утре... Айде, де. Днеска е вторник, да. 9:30, аз докато в ден още не мога да се събуда. 9:30 днеска е вторник, защото вчера в понеделник тръгнах. Точно така. А утре е сряда. Така че може би следващия курц, както са ми го писали за четвъртък, сигурно ще отече. Не мога ги мина километри, да и да искам, не мога ги мина. Четвъртък трябва да видя къде точно трябва да съм четвъртък. 7 часа сутринта ли беше, колко ли беше? Малко така, леко невъзможно. Некой друг ще го грабне този курс. Той сигурно за мен ще отпадне. Ама както се казва, каквото такова. Какво беше колкото толкова. Когато тогава? Аре де? Ари де? Как се казва, ари де? Още не мога свикна на това с челомите тука. Една седмица си припомнях как се вози сканията, как се работи с тия круизове, мруизове. Тъмичко е сега, трябва да увелича светлината, да я да ви малко увелича между другото. Виж свет наш, свет ми вулана, да. Ей с тия круизове тук, докато свикна да работя. Много готино свети е това нещо. Честно казано, много готино свети е така. Той тук всичко светна като стрелбище светна. Обаче и това светна отпреде. А на мене... Дежено, на мене това ми е множко като светлина. И аз обикновено, за да не ми вади очите, да не ме кюрави. А е така. Хоп. Всичко е ток и жица. Ти остават, почти не се виждат. Само ти ярките зелени светлинки. Не, ми прави такива мушинги. Е, това е едва мъждука тук, нали? За телефона, аз го виждам деца вика. И на вулана. На вулана почти никой вече няма според телефона. За мен е достатъчно добре. Се каза за моите дърти очи, нали? Още не са много стари. Щом успях да ги мина на очния преглед, че на тия години още не ми трябват очила, ама следващия очен преглед, 51 ли ще бъде? Да, на 51 ще бъде. Най-вероятно тогава някъде ще трябва да слагам и аз такова. Цаки. Тъй, да се повоза малко. А, малко, да. Едни 260 км. После на обратно газ.